Сега ще си изсипвам монетите в Kaufland. Интересно ли ти е? Да. Един такъв пълен буркан с жълти стотинки. Над 10 лева. Добре е. Продължаваме да бустваме. Отиваме на 15 лева. Да видим сега това с сребърните. Много пари, много пари, много пари. 110 лева и 38 стотинки. Ето, заповядайте. Ти какво искаш да си купим сега? Веном. А за ядене? Добре. Решил да се спрем само на здравословни храни. Единственият минус на Kaufland е, че трябва все още сам да си теглиш нещата. Какво искаш? Аз как ще пазарувам? Трябва да те гона из магазина. Нали? Или ще слушаш? Добре. Буквално за момента почти напълнихме една количка с здраве. Сега идва момента и за риба. Харесва ли ти нещо? Да? Защо да е лоша? Думи уникален пазар. Предпочитам да обмените стотинките в Kaufland и да пазарувате здравословно, защото е по-евтино. 65,10. Да, аз имам пари за още един пазар.